ти клип ли правиш? Клип правя, Ивче. Прей. Искам... Чакай, пази се малкия. Пази се отдолу. Всички с фанелките на Ливърпул. Макс, обличи да ти видим фанелката на Ливърпул. Елате назад. Стой тук. Назад елате. Това е на бок. Снимам и Валя. Валя от Бургас. Ей, так. Нищо не виждам. Нещо не виждам. Малко ще бе да остава обаче. Ей, никой, ей, Макса, я оставете детето, Макса. Тя е така напред. За кой двор? Ми кажи му. Цесика. А вие кой сте? Цеска. Аз искам лески. Ама това е Ливърпул. Ливърпул. Ей, той казва Ливърпул. Ами, покажи. Не, още май е рано, бе. Не, още не. За малко искам да го наклоня към тебе да влезе по-навътре. И водата може да влиза. И мръсна така. Може да ме пошутим. Аде Салик. Яшо! Палете тук и го пускаме. Ей, няма да събере топъл въздух. Още малко го изчака. Знаеш кое е те? Всеки трябва да си намисли желание, като тръгне нагоре балона. Никос. Не, още няма да тръгне, чакай. Никос, сега се пъси. Не, той сам. Ай, пусни го да ви. Няма да тръгне. Пук да ни паде в... Няма че да загиша. Вече! Седи на татко да ни... Дай го пуснем по вятъра. Като и спокойно, да няма такъв вятър, много лесно тръгва. Изчакай малко и тъй. Как да ни направим пълен? Той вятъра на къде и към морето или на обратно сега? Дърпа ли са? Не, той няма да тръгне. Той не може да го напълни с въздух, бе. Дай по-ниско долу ли, как да. Трябва да е по-малко от 8 километра. Дай, тъй по-ниско долу, чакай. Той иначе се дърпа самия балон нагоре, ти го усещаш как тръгва. Сега ще тръгне, чакай. Чай е хубаво да се напълни. Толкова има дупка, щеш да се лечиш. Пипи, лана са. Я го пусни сега. Чакай. Чай ще изгори. Няма дръжка. Задното ми е задно. Тя